Здравейте, потребители на YouTube, аз съм OneBoot, с мен са Стаско, OneBoot, Стаско, Дирк и Смок. Мара! Здравей. What's Добре, и сега започваме, нали, на нов мап да правим клипове. Този път ще правим модерни постройки и всеки трябва да направи на отделно място. Трябва да направи нещо като малко сърце и после се сливат, става град. Ще разберете накрая на поредицата за какво става Да. въпрос. Правим се като след тази град. Тихо сега никой не ти искам, ние тук тър. Така. И хубаво вика. Чакай Кобил се. сега. Мамо! Маме, значи. Яцаца! Така. Сега тук. Чудим кога построим, да, почвам да строим. Да Така. фак! Това ще бъде заместено след време, сега само така се правя основите. Така. Така. Добре. Омага, фърлих си дървото. Да. Чуваме до да. Чета и си много зле, добре. Чуваме до да. Мара пиче! Туче! Туф! Да, човек, практика. Не се радвам. Сега да експериментираме, как изглежда по-добре. Добре, той е Нормалник. Нормалник! Да, че О, сега се здраве. Мара, брат. Така по-добре. That's right. I just makes... Show me you generate. Каньо! Ко? Мара. Мара. Нищо не говорите, момчета. Не бъдете толкова стиснати. Кочка, любец. Паси майката, човек. Какво стана, насрали са? Нищо подобно. Шано! Суфи! Який педал. Сузи. Бас кефа. Да. Ох, Да. Бас чиза, човек. бас чиза! На епизод номер 4 ще покажа как се строи моста, който ще слива четирите острова. Как ги преброи? Но доста трудно беше, човек. Ние сме четирима, а пък строим на 3 острова, значи Да фуя да фак. се пада да сме 70 човека, така че да. Малко ми отне доста време. Ама имаш си смисъл. Има се. Той да види какви пъти ще видиш ти. Маме, значи, смисъл. Какво става тук? Топа влиза, излиза. Стата саксия. Айде, спрямо нета, велико. Motherfucker cheese. Да, знаем. И хората от клипа разбраха, че това нет. Най-хубаво да го смениш. Не. Бабки леше. Аз искам такъв от интернет, за нищо не стане да го смени. Да фуя. Да фуя да фак. Как му се изрази? Да. Да, това на Стас Катон.
Картон. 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 Това картон си моето. Да фуе да фана. Светко иска. Светко би. Да. Сега си рече нещо гално се чува. Да. Да. Да чуя да джак. Да чуя, да джак. Аз кетч съм. Да. Така да знаете, хора, не си мислите, че тази къща няма да има никакви прозорци, просто така си го правя за сега. После ще ги избиваме. Така, сега. Да, сега така, да. Коня ни трябва, нищо няма ни трябва, всичко ни трябва. Пише, куче, туш. Да. Оу, е! Велик човек. Аз забравих, че той става така. Добре, така ще са прозорци. Да фуя, да фака. Който мама тика. Така. Потресния, да. Ще го да, ще трябва връщаме от нея. Обаче тук имаме... Всичко, да. Май по-добре ще стане по-високо. Да. Бруда! Иди, бама. Удало. Ударим дале. Това е Реджеп. Реджеп е велик. Не вярно. Реджеп и Вреджик. Ти му гониш. Какво става, Ицо? Идем се. Мара го тъче. Майкъл! Така. Така, здрасти за много години на здраве. Не е вярно за малко. Да, скъпи. За малко да пръна Бах, мамо, ми какво излагаш само. и се улай. Очакване реалност, нали? Да. Шмо обясни. О. Яц. Ях, чорт стърпа. Нови миксови, човек. Си окаем по селски, че си оправим това рабаски. Я ще направим градата. Добре. Пиче. Люш. Митко, къде ти развали нафта да я видим? Не знам. Аз да не мислиш, че гледам къде строя. Мамо, да си ти резумлиш къщи в интернетва. Къщи, бе. Каква различки къщи в интернет? Къде ти е къща, Митко? Не знам, че Тук се пишеш гей. на първи остров, дето отидем. Като смолко. Какъв то смок. То чак се забеляза как се пише никито. Баски. Они си 5 човека в този сервера. Не е вярно и то.
И Това след което тук, бе, не е вярно. Това е иллюзия. Всъщност сме 10 човек. Ха, капака ти, бе. Я пукам, ще знаете, да. Почва веднага, ай, утре на дъска. Да. Искам да ме убиеш, човек. Искам да не искам да живея повече. Да, ама феновите, които ми гледат, които няма са съгласни, ще издират, ще убият, ще заколат, ще скормат, ще кастрират с моторизачка, ще обръснат вежици, ще изкъпат зъбите, за да минаваш бас кефа. Фенови мои, не съм Тук там. взимаш една мотика и се кастрираш, моето. Ало, имам си моторизачка за тази работа, бе. Ала е направо с една игла. О, мамо, дейба! Дупка. Аз не мога да видя къде хода, те ми играят. Всички рафе, да, опа. А, да, точно така. Ха-ха! Скажи се. Да. Въдърни, да. Ми трябва много разширение. Светко, до някой от вас ли поне? Не, до мене. как ще е на остров. Став за тебе не дойде. А? Не, А, Който е мама, какво прави този човек, афъка? че ти го целия, мама. Баси уйти пиксели. Жал, мани. О, мага, натискам... Да. Мани дилото прасе, да. И познавам го, е. Който? Някакъв само му пука микрофона. Тук ще е. Чуят. Само това не бях чувал и това чух и... Вече рундале. Война е лон. Та тема на Ева. Майкъл! Сега ще става. Който мама не си мала, че ти го целия на дъга. става ти е гитарно. Не става. О, мага, бе. Едно направя 5 чупа бас кефа. Това е целта, ще да вземеш едно. Че го целя на ръга. Опа. Nice to meet you, Баскев. Значи, противно. Бре, тук това ще го правим после. Толка. Така, да. Да правим скъпото кашти. Мале, натаскаш такъв покрив да им мисля да еба. Дървен покрив, малко работата не върви. Коло пердорада. Имам една идея, ама дали ще се получи бълма. Беше ли умай, бе? Тъй. Преди да ще прави къща, ама ще стане пред хората. Но ясно, че няма да се прави един път. Не, какво става тук, майки, бе.
Пъч да черпа. Хм. Voi perdurita. Combo magari chiorda. Кон Боб Магар Кьор. Jordan, да, точно. Края четвърт пар. Я, черпа. Яцът. Я, черпа. Olio sono ferita. Колко не поджиета. Кою. Колевата пак. А, гледай срал. Дева, то коло. Джара ми подева. Ще му прата клипа. Цигарата пак. Ага, да. Смях. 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 Забава. Я, щърпа. То пък то само катърпа, знае. Играта. Не е вярно. Точно така, не е вярно, изобщо. Чочката те лъжи. Точката е федерална. Добре. Щеп се. Аз не зря баскет. Аз не заря баскет е много.